Здравейте от Одрин. Вижте, персилче, оригинално, може да си го вземете за 12 и нещо към 13 лева. България, сами може да направите сметката за какво става въпрос. Его персилчето. Ето го юмуса към 6 и нещо. Гледайте. Супер избор на юмус. Кашкавала към 10 лева. Яйца 165 лири. Около 20 стинки бройчичката. Кола литър 2,40. Къде ти е? Надолу литър и половина 2,80. И има и 2 литра и половина. Къде? 2 литра и половина. 90 турски лири. Ево към 2,30. Кърпички. Какви големи. Бревчета. Пакетчето за 2 лева 10 стотинки. 55 турски лири. Доместос. Литър 850. Някъде около 5,60. Има и по-голям доместос. 189 турски лири. 3 литра и 200. Невеята сега примерно 7 лева и 20. При нас е 5,60. Има някъде 6 и нещо. Рексоната е по-на Далавера, 135 турски лири, ама все пак. Невеята е по-скъпа тук. Невейката е колкото в Лидала. 210 турски лири. Молфикса 16 лева. 405 турски лири. Петица 68 парче. Пантен 10 кинт. 10 лева пантена. Супер. 800 мл. 87,50. Все горе-долу. 3 към 3,50. Так, горе-долу. Това са такива дубайски заигравки. По 4 лева горе-долу. Малки, големи. Несквика. 18 турски лири. Сникерчетото 1,20. 30 турски лири. Голямата нутела 275 турски лири. Охо, полине за лютеница, българска лютеница 6 кинта, 150 турски лири. Олинеска. Его медец. Към 17 лева трябва да платите, за да го вземете. 850 грама. Зехтинче, литърче, 20 лева.